Сигурно е мира. Мале. Бяло на сухина. Бяло на сухина. А така. Значи това е мърсен. Стинг. Може ли за малко да държиш? Хайде, Марко. Искаш голямо кучето? Искаш кракачанка да взема. Какво има там? Ама той иска много разхождане. Ставай бе, Тери. О, мерси много. Не може да се преборим да ти кажа на вътре. Вътре ли? Само... Не, ходи и вътре и вътре, но просто трябва да се отказват вътре. Значи ще се откажа да се надяваме с печели на времето, но трябва да казаха два пъти само, сутрин и вечер. На обяд не мога. Ти горе държиш ли си дяшка там? Те голям трябва ще се направим. Не, какво стана така? Там където удари ми на срещат павилиона. Сега ще го пустиш и по-добре. Да. Айде, кога ще му пускаш? Искам веднага да го... Вие още вече. Ти имаш и скайп? Да. Намерим, аз съм Георги долна черта Генов. Генов, добре. Те по-добре, да, и с Мари.